Но какво би била Варна без последователите на Валентина Хасанова? Нейната звезда изгря миналата година именно тук. 12 месеца по-късно тя вече е в историята. Днес Варна даде на света нов герой. Неговото име е Мустафа, а хитът му ще измести Кен Ли и ще оглави всички класации. Give you love my way, baby. How about a minute, Ray? Are you mean over say? How you see where you may? Baby, love me, give my. How I knew you been now. I wanna baby, oh. Wanna baby, oh. Baby, love me, give my life. I wanna baby, oh. Още няма ли? Как се казваше парчето? Give you like me. Как? Give you like me too. Не разбирам. Той е от някой друг щат, не е от твоя. Може да ли преведеш? Не разбирам. Така... На кого е това парче? Ами да подходиме към гласуване. Ти? Аз съм да. Аз съм твърдо да. Не сте добре, хора, аз си тръгна. Защо? Абе, ми погодяхте ли? Той не знае на кого е това парче, аз не знае как се казва. Как го научи това парче? Аз съм го чул. Къде си го чул? На музика съм го чул. Само на това запей. Give you like me, Uti. I wanna make you rain. Да. Айде, ще вземам $100, ако ми кажеш на кого е това парче. Аз съм да ръба да ти кажа. Аз не мога да разбера какво, просто елементарно. Вижте сега парчето, кое е. Кое? Дай сега почти началото, дай. Дай. Слушай се. Give you like me, Uti. Била ми оти. Дай да... I wanna baby, baby. Беби, бе. Дай да, дай. Are you ready to replay? Ай, уре, да, рефрей. This is wanna be. This you Baby, wanna be. baby, love me, give my news. Беби, ова, ги ваню. Абе, как да се кажеш това парче? Give me love, baby. I wanna stay away. Back around. One evening up tonight, see more rain away. And I'll turn her back around. I wanna baby, oh, wanna baby, oh. You gotta make me change my mind. Съвсете му решението все пак. Аз казах да. Аз категорично казах да. И да, ти казах да. И аз не мога да пропусна розовия цвят, тя ще ти кажа да. Аз ще му го дам, човек. С тези инсинуации, Мустафа. Welcome to Hollywood. Bad boys,